А, нямам ли готов такова? Кой умря първи? Кой умря първи? Ако искате най-новите игри, яка гейминг периферия, книги, мърч, както и още много други продукти, купете ги от ozone.bg с промокода Clasher за 10% отстъпка. Така помагате на канала ми. Благодаря. Здравейте, приятели, аз съм Слави, а вие сте с един супер специален епизод на Brawl Stars, в който ще решаваме не само кой е все още най-добрият легендарен герой, но и ще научите как да участвате за многото награди. Сигурно си спомняте как преди време обещах, че ако ме съпортвате с Supporter Creator тага The Clashers в Brawl Stars, Fortnite, Clash of Clans, Clash Royale, всичките игри общо взето, които имат Supporter Creator таг, аз ще купувам с част от парите награди за вас и ще ви ги раздавам. Е, с първото плащане от Supercell цялото го дадах за награди и тук имам 7 супер яки неща, които ще разгледаме след малко. Затова този епизод е просто благодарност, че ме съпортвате с този таг и от тук нататък всеки месец вие ще получавате награди, защото аз с част от парите ще ги купувам и ще ги раздавам на вас. Така че още веднъж благодаря. Преди да започнем с епизода, не забравяйте да праснете по един мощен палец нагоре и разбира се, ако си купувате нещо, да въведете Supporter Creator тага. Но сега внимавайте, защото ще ви показвам наградите, които съм взел специално за вас. Имаме HyperX слушалки, които са едни от готините модели на HyperX и знаете, че там са си класика, едни от най-добрите слушалки. Тръст също слушалки, Nero, нов модел, които също обещават да са много яки. Имаме маузпад на Razer и на Logitech. Гледах да взимам готини марки да се кефите, така ще и за бъдеще ще взимаме само такъв тип марки на Logitech. Очаквам да ми изпратят още награди, с които ще ви зарадвам, но сигурно ще е в следващото раздаване, защото не пристигнаха на време от Logitech България, но и те се включват в тая моя кампания, така че повече хора ще се радват на подаръци. Така си говорим за Logitech, имаме и две мишки, G102 и G502, която също е уникална. И минаваме на клавиатурите. Избирал съм ги да са готини. Така, тази е на Cougar и естествено имаме Logitech Prodigy G213. Една абсолютна класика при гейминг клавиатурите. Така че това са 7-те подаръка, които съм ви приготвил. А сега, как да участваме? За да се регистрирате в томбулата за една от тези награди, трябва да отидете във Facebook страницата на The Clashers, чийто линк е долу в описанието, да намерите поста, който води към това видео тук, след което да коментирате кой подарък искате най-много. След 3 дена, т.е. срядата, сутринта или до обяд, зависи как е работата, в Facebook сторита ще изтеглим победителите, като ще е нещо от сорта. И този маузпад отива при софтуера решава. След което тази мишка отива при софтуера решава. Така че всичко ще е на база жреби за всички вас, така че заповядайте. Благодаря ви, че ме съпортвате и не мога да ви разделя на тези, които наистина са ме съпортнали и са дали някакви пари за играта и тези, които не са. Защото първо от Supercell не дават никаква такава информация и второ не искам да разделям хората, надявам се да ме разберете, така че абсолютно всеки може да участва в томбулата, но хай сега започваме с епизода. Напоследък не знам защо от 4-те легендарни бролера, които имаме, аз разцъквам най-малко с Кроу. Затова реших да поиграя малко, да видя дали нещо не е наред, дали нещо са му променили. Имахме наскоро баланс ченджер, обаче те не го засегнаха. Така че долу в коментарите може да запишете кой е вашият любим легендарен бролер. Сега, аз нямам предпочитание. Може би ако трябва да избирам наистина, по едно време много ме кефеше Санди и постоянно го играех. По едно време пък с Кроу направо ги разцепвах. Абе, всичко е на етапи, не знам. Така че пишете долу за вас кой най-много ви харесва и с кой с удоволствие разцъквате. Леон, Спайк, Санди или Кроу. Най-малко любим определено ми е Спайка. Смисъл, много яки, много е готи, много досаден и дразнещ. Обаче, не знам, не го играя толкова честно. Повече ме кефи Кроу определено. Леона си е Леон. Там си е класика. И Санди е малко странен, тип около. Ей, да бе, да. Бягай бе, моето момче, бягай бе. Стрелнах, удари се в тъпата ограда и не можах да го засеча, че е там. Ама вижте, опитах се, пазих дистанция, всички ваши правила, които сте ми ги давали в коментарите за игра с Кроу, ги спазих, така че ще пробваме още една. Не знам, Кроу също не е мой тип много-много, знаете, че аз съм биткаджи, отивам, скачам в боя и ме убиват, обикновенно. Но пък, ако се научите да спазвате дистанция с него и да играете правилно, мисля, че
това е един от най-силните легендарни бролери. Така че ще очаквам вие да кажете какво е вашето мнение, защото за мен наистина е много-много сериозен бролер. Стига само да го усетите. Тук няма ли да помогне така бурята да си взема? По абсолютно същия начин започва и тази игра, ако забелязате. Сега ще направя 5 и сега ако ме убият, пак много ще се изнерва. Сега. Мале, аз ще стане много силен, бе. Вече с... О-хо-хо. Така. 7. Стискайте палци, хора. Тук аз мисля, че трябва да се намеся. Двама се карат обикновено, третия печели, знаете каква е ситуацията. Така че той ще го напомпим с едни бързи 3. Той ще тръгне да бяга. И така ще си осигуря още една кутийка. 8. Останахме само тримата. О, той си загина. А, нямам ли готов такова? Кой умря първи? Кой умря първи? Не съм бил аз. Не съм бил аз. И първото място, ето го първото място с Крол. Сега играя само Showdown, защото това най-ме забавлява мен. Някои хора ги дразни, обаче си ми е супер любимо. Махнаха тейкдауна. Това с робота просто толкова го харесвах. Сега естествено ще тестваме и другите легендарни, защото това е един разговор. Ние постоянно с вас си говорим. Кой е най-силният легендарен герой? За сега Крол наистина е, може би, на второ място за мен, защото Леона си остава много мощен. Спайка, супер ситуационен, смисъл, много зависи от карта, дали както ще си е носил бодлите, дали слуша. А, какво стана, бе? Защо? Аз мислих, че и двете ще ги взема. Чакай, бе, чакай малко, бе, 8-bit. Ей, гледайте го колко е изпотен тоя. Не, то просто супер бързо умира Спайк. Минус 1. Най-мраза, ама най-мраза да губа купи. Правим още една, по 2 игри ще направим. На герой. Да може да се позабавляваме на макс. Сега Спайк, дразнител. Криете се, удряте. Криете се, удряте. Това му е специалитета на този дребен кактус. Сега по-хубав ден се закачвам с пенито. Ще ходим си търсим щастието при ето тази тара тук. С два удара е чао. Може би, ако трябва да съм честен, стила на Спайк малко повече отива на моя стил на игра, отколкото на Крола, защото Крола е яко бягане нагоре-надолу. Ай! Не става с Спайк. Сега, опитах се да я хвана тая да я забава, да мога да се скрия и накрая така се отнесах, че минус 3 е резултата. Махаме го Спайк. Определено не е за тази карта и определено отива на последно място. Четвърто затвърдено. Така че за сега първото място Леона и Крол. Обаче имаме един много друг силен... много силен друг претендент. И това е с... голямо съжаление, защото не знам защо, обаче ми е някакъв такъв муден. Но, Санди, какво става? Чакайте, ще ми светне нещо. Но, Санди наистина претендира и той за първото място. Сега, тук трябва по-внимателно да подходим към ситуацията. А, той изчезна някъде. Добре, бързички. Сега ще изям тази ракетка. Сега горе има, отдолу има, отгоре има. Нищо не стана, само 2 си взех. Та роза е на 6, тук пък някаква шела. Иска да ме изнервя. Розата е горе. Тук има... общо взето от всякъде има. Не мога да се добера до никое кашонче. Така си имам Root Sans между другото. Сега ще го поточим. А, що само с 84? Да не са го нърфнали, бе, хора? Беше по 120. И то е, аз съм на 3. О, тук има битка. Айде, чао, сега Биба ще дойде да се бие. Е, че ме и прати на това.
Ай сега умри от пястъците, умри от пястъците, няма да умре от пястъците. Четвърто място, все пак бива, окей. Така че... Трето или първо място ще е Санди, според вас. Я давайте долу в коментарите, пишете ме хора, дайте да си говорим. Спишете ми първо или трето място и кой ви е вашия любимия легендарен. Имате ли ги всички, което е много важно също, защото може да си имате любим. Сега е той, дразнител. Трябва много се внимава. Тук можеше да го копна между другото. Виж сега, двама се карат, третия печели. Типичният пример. Айде да ги оставам да хост. Е, това е. Е, това е. Да те дебнат в хращащите. Бях издебнат. Окей, трето място. Трето място. Така че четвърто Спайк, трето Санди, второ Крол и сигурно сетихте кой ще е на първо място в моята нова класация за легендарните след последните Balance Changes и това е Леон. Сега тази карта е тотално, може би не за него, но ще се опитам да стигна до победата, колкото и трудно да е това. Там какво имаме? Карл. Добре, трябва да сме бързи тогава. Мисля, че мога да го прецакам този Карл, стига Биби да не ме закача долу. Ама тя ще дойде сега, тя е нахална. Ето, Биби взе всичките. Добре, тук я погнах малко. Аз смятам да си е турмоза нея. Тук я изпуснах. Изпуснах я. Изпуснах я и може би това ще ми коства играта в момента. Я да видим, тук няма ли... Може би има някой? Не, няма. Супер. Аз ще си го пазя това кътче тогава. Централно е, хубаво е. Да видим дали ще може да стигнем до победата. Сега аз гледам малко надолу. Ето го е. Оле, той е на 9. Ако не го оставяме да се хилва... Тук е трудна работа с Леона, хора. Ето го. Аз обаче се понапомпих. Не съм сигурен дали тук няма някой. Хайде да проверим. Няма. Окей, ще изчакаме тук тогава. Да се позбият. В един ъгъл винаги си е окей. Къде се крият всички обаче? Ето тук има 100% някой. Ето го. Това е Карл от по-рано. Окей, те ще се сбият двамата. И аз съм с минимален шанс. Трябва да обикалям и да не го оставям да... Трябва да спазвам просто дистанция и да не го оставам да диша. Това е. Няма как обаче. Няма как. Какво да направя? 9 е. 9 е и е бул. Аз съм Леон и съм 3. Или 1 бях. Не знам колко. Както и да е. Успях да избия малко купи. Ще направим още една игра. Последна с Леон. Да видим какво ще се случи. Но тук Крола май не беше толкова зле, колкото си мислих. Леона може би малко повече дори отстъпва, защото Крола... Поне бързо в началото може да понапомпи някой друг левел. Топа Мортис къде е тръгнал? А, той ще ходи център да прави, добре. Значи и аз съм там. Аха, тук дойдоха. Видяхте ли готово как дебне там? Ето тук. Добре, успях да взема 4. Сега е малко по-добре положението. Отивам да си взема тази кутия, където се набелязах още в началото на играта. Никой не я иска, обаче аз няма да откажа. Тук никой не се крие, нали? Мисля, че мога да взема позиция и да почна да дебна. Ей, не можах. Сега. Изчакваме. Пазете тишина. Сега всички сте притихнали, нали?
Или говорите и ми се смеете колко съм слаб. Едно от двете ще. Тук имаме раздвижване. 7 бролера има в играта. И всеки се крие. Охо-хо. Охо-хо, е тука. Тука ги емвам и двамата. 6. Ей, Пайперче, къде бе кака? Спокойно. Само искам да си спокойно. Не дай да се изнервяш. Ех. Мисля, че моята позиция никой не е зае. Само трябва сега с Пайпера да се позакачим малко. Иди вземи нит. Иди, иди. Поема един Dynamic. Така. Мали, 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 мали. Е, така ли ще скочнеш точно сега? Не! Не на там бе, на другата страна бе! Карай! Добре! Виждате, че обаче с Леонг се справям доста добре на тази карта. Мисля, че две втори места ли имахме или... Да, две втори места. Докато с Крола загубихме някой, така че... Заслужено първо място, заслужено. Крола си е на второ място. Направихме някои игри, с които да ви покажа моята нова класация, но... Мисля, че нямаше чак такива балансиращи промени, в които да измени тотално наклона някой да е по-силен и друг да е по-слаб в легендарните бролери. Но пишете ми долу вашето мнение, искам да чуя вашата класация каква е. Първо, второ, трето и четвърто място. За мен Леона все пак си остава най-добрия и най-в мой стил, защото дори от близко все пак може да имате някаква контра. Мисля, че последното нещо го нърфнаха Леона, не съм 100% сигурен, вие ще кажете долу дали е така. Наистина няма време да ги следя нещата толкова много, но аз ще играя с това като имам, що 100 пъти по-як. Както е бая скинове съм имал на Леона, не знаех. Та, това скъпи приятели за днешния епизод, не забравяйте да последвате линкчето към Facebook страницата и да участвате в томболата за някои от тези награди, които са около мен, а всеки месец или периода, в който изплащат Supercell, защото са малко странни, ще правим такова раздаване с техника, част парите отиват за вас, така че надявам се да се изкефите. Затова подкрепяйте, цъквайте по един Supporter Creator така, като си купувате нещо от шопа. Това помага много за Fortnite, Brawl Stars, Clash of Clans, всички игри, които поддържат това нещо. Въвеждайте го, аз ви се отблагодарявам с подаръци, които може да си печелите. Това е! Благодаря ви, че гледахте, праскайте по един мощен лайк в подкрепа и не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката за още такива епизоди. Чао от мен!